исках днес да ми гостува някой голям поп-фолк изпълнител, но Криско ми отказа. И за щастие съм намерил един друг поп-фолк певец, в който съм го хванал в настроение, така че да не може да ми откаже. Затова представям ви Константин Коцето! Как си, Коце? Колко здрасти, Дело, бате, много съм добре. Много хубаво, така празнично настроение. Бай, Ване, честити ме, не, бате, жив и здрав. Благодаря. Тоти на компания. Как си, Дело? Как Дело? Аз съм Тото. Аз съм Тото от Скандал. Стига го, Дело. Чакай сега, бе. Аз мислех, че гостувам при това по-успешно от вашата група, нали? Лъчо така. Той не беше ли така, нали? Глупости говориш. Сега, глупости, не. Хубаво настроение. Ти какво си? Как си? Как е в Сигнал? Така? Аз пея в групата и така, не е Сигнал. Данчо Караджов, какво прави тогава в групата? Ти ако не бе, бате, базикал се такова, такова, събрали сме се да ни хубаво, да ни готиничко, бате, да ни приятничко, не се впрегай толкова, нали, са така. Ти си то от Скандал, нали, знам кои сте Скандал, така. Дето влезна в парламент. Гледай то. Така да, такова, така. Не, айде, нали, аз съм Тото, он е хазарта, нали, то... Пак са такива сходни дейности. Ти гледай обаче колко е хитър, бате, такова. Нали, в твоето предаване така, там си седате такова, готиничко, уютничко, така, вадите вата едни ампули, разбираш, и така, си таковате, да си пивате такова, и така, едни ампули, такива пълни вътре с такова лекарство, нали, така да се смажат малко, когато се строи. Да почерпиш вата едно тук на този диван си му панал, да видиш. Винаги съм готов за теб да почерпа, ето виж. Така, да се разгърнеме, вате, като ветрило, така да се разгърнеме, да видиш. Здраве, вате, такова. Така нещо бело, няма ли да нещо бело да сложим, вате, аз имам една песен. Знаеш ли да, бело, сладко, да, чак. Знаеш ли тази песен? Знам ли това песен? Ето ти бело, бе, брат, което се поява. Ето ти бело сирене. Няма да проблем, хубаво. Така че го чупиме с ръце, вате. Имам бело винаги за теб, брат. Сиренето на професор Илиев. Много хубаво, така. Не знам къде е професор Илиев, но това е неговото сирене. Така, много добре, много приятно. Харесва ли ти? Харесва ми, бате, много. Така, знаеш, по принцип съм певец, бате. Да. Така, попевам деца, вика, така, време, малко. Така, реших да имам пещи сервитьори, бате, в моето заведение, нали, направим реклама. И така пещи сервитьори, викам, ще има да така по-забавно, гледам да сервират, нали, така как ти да сирене се да пеят. И обаче бързо се отказах, бате, от тази идея. Що? Защото, бате, викам, ще свана да изпеят, бате, какво става заведението, такова, нали, малко ще стане конфузно, бате. Има ли нещо незаконно да става заведението? Бате, чак по-незаконно или няма, там пък събираме се, бате, това заведение, гледай са, събираме се там, хубави хора, идват да се веселят, такова. Няма как да има нещо незаконно, аз съм си човек така, имам човек на реда, бате. Да. Нали, манашка работа, не, нали? Аз си обичам реда, нали? Значи, примерно, едно от правилата моите е да няма в дискотеките, нали, така хора, без лични карти. Е нормално. И така не мога да влизате без лични карти, първо, защото, нали, така не мога да си наредят магистралите. Как ти е? Имаш и персонал в дискотеката. Как бе, бате, персонал? Ти, бате, какво ме питаш, ще вика персонал в дискотеката? Знам ли те са днешните дискотеки вече? Бате, ти са, не знам по какви дискотеки ходите вие вашата група, нали? В вашата дискотека, знаете, тук много хора. Има си персонал, много отвън, опашки, много народ. Има си много персонал, всички са доволни, между другото. И даже между другото, имам чистачи, примерно, чистачи, така си. Да, има чистачки. Има и по принцип трябва и такива хора да има. И обаче те работят, бате, без заплата. Какво? Що? Без заплата, бате. И са доволни въпреки това, видиш? Сега ще ти кажа, защото, примерно, така сутрин, като се чисти дискотеката и аз си викам, каквото остане в плота в туалетната, си е за вас. Защото така си забравят хората, знаете, пият, така, забравят някакви неща. И такива неща. Какво друго правиш там? Правиш и нещо там? Какво друго правиш? Между другото, бате, мислех да влизам в телевизията, така тук. Това мога ми е генерална репетиция тази година. Да. Мислех да... Маскирания певец на халаджаните, това е моя идея, бате. Как е твоя идея? Моя идея, бате. Аз даже, те не ме разбраха нещо, защото аз им викам, нали, събрах така, викам, така халаджаните, викам, да правим маскирания певец, нали, първо да се маскирам на куче, на дъска, после на щайга и чак тогава да пея, бате, нали, защото... Знаеш какво, аз знам, ти по принцип с фънки сте голем приятел. Фънкара, бате, много ясно. Виждате ли, той как е? Голем мой приятел, бате. Какво прави той?
Как е с него, случват ли се нещата? Стига си пил, бе! Това да го гледаме ли, бе? Не знам, аз предположих, че ще натиснеш. Ония ден, ете как сега да вика, стига си пил, ония ден се напихме с него много жестоко. Свънкара, бас китара. И седнахме, и викам, по-ново време, обаче по-ново време е така, забавление, видиш, и аз по-ново викам, Фънки! Викам, ти верно много приличаш, викам на Шрек. Видиш, и викам, така много ми приличаш. Ами прилича. На Шрек. Обаче той се убеди, и седи врата ми, вика, щом така ще ми викаш, вика, аз си тръгвам. Така ми вика Фънки, и няма, качи се на магаренцата и облатата, обратно. Се върна облатата. И се върна така с... Абе, с Фънки участвате в една реклама. Така? Да, не знаеш. Където се правите там на елфи. Какво беше пъта? Реклама, това си е реклама. Между другото, ние имаме една заснета, та вече е готова заснета реклама. В тази реклама се правим на мотики, и само чакаме сега тук някоя земеделска фирма да купи. То продукт е готова. А вие карате ли се често с него? С Фънки? Чакаме се караме, ние сме готини хора, пичове, забавляваме се, виждаме се така само по хубави. По-едно се случва време на време, така скарваме се, покарваме се. Даже веднъж така пак, така на маса, седим и си пием. И Фънки седи и ми вика по едно време, и той така, пирал вече една две чаши, искрено си излиза така някаква. И ми вика, коце, вика, ти си челгар. Вика, това е много позорно. И аз викам по-добре, викам, си турим въжето, викам, няма как. Викам, че е позорно, басиста на черно фередже, че съм позорен, да видиш.